Здравейте! Днес ще ви разкажа историята на една компания, която не всички разпознаваме като име, но със сигурност сме ползвали нейните продукти. Това е Marvel. Ще говорим за историята, героите и нейните филми. Marvel Comics е американска медийна и развлекателна компания, която беше широко разглеждана като една от големите две издателства в комикс индустрията. Компанията майка Marvel Entertainment е изцяло притежавано дъщерно дружество на компанията Disney, а седалището е в Ню Йорк. Малко за корпоративната им история. Предшественикът на Marvel Comics е основана през 1939 година от издателя на списания Мартин Гудман. За да се възползва от нарастващата популярност на комиксите, особено тези с участието на супергерой, Гудман създава Timely Comics. Първият комикс на Timely е Marvel Comics по номер 1, с колица от октомври 1939 година, в която са представени няколко супергерои, най-вече човешката факла и Submarine. Съвременните комикси предоставят идеи за много от героите от златната ера на комиксите, най-вече Капитан Америка, който за първи път се появява в издание, наречено Captain America Comics, на същата тази фирма на Гудман, през март 1941 година. Съвременните герои също се изобразяват под формата на борба между нацисти и японци преди САЩ да влязат във Втората световна война. С наближаването на 40-те години на миналия век, супергероите излизат от мода сред читателите на комикси и Таймли отменя последното от книгите си в този жанр през 1950 година. През 1951 година Гудман създава собствена дистрибуторска компания, а Timely Comics става Atlas Magazines. Въпреки че има кратък експеримент за връщане на супергерой като Капитан Америка през 1953 година, продукцията на Atlas е предимно в други жанрове като хумор, уестърни, ужаси, войни и научна фантастика. През 1956 година конкурентната компания DC Comics въвежда така наречената сребърна ера на комиксите, като предлага отново супергероични заглавия със значителен търговски успех. В началото на 60-те Atlas променя името си на Marvel Comics. В продължение на няколко десетилетия Marvel и DC са водещите компании в жанра. През 80-те и 90-те години Marvel многократно сменя собствените цитата си, превръщайки се в публична компания през 1991 година. Спорни управленски решения и общ спад в продажбите в комикс индустрията водят до фалит на Marvel Comics през 1996 година. Компанията излиза от фалита през 1998 година и започва да диференцира продукцията си, пускайки печатни издания, насочени към различни демографски групи и разширявайки своите кинематографични предложения под знамето на Marvel Studios. През 2007 година Marvel започва да публикува дигитални комикси. През 2009 компанията Walt Disney закупува компанията майка на Marvel Comics. Малко за вселената Marvel. Споделената палитра за разказване на истории, известна като Вселената на Марвел, е представена през 1961 година, когато Гудман отговаря на нарастващия интерес към книгите за супергерои, като поръчва на писателя Стан Ли и художника Джак Кърби да създадат Фантастичната четворка. С излизането на Фантастичната четворка номер 1 през ноември 1961 година, читателите са запознати с супергероична обстановка, която въпреки това се корени в реалния свят. Ли и Кърби се опитват да направят своите герои от комиксите по-оригинални, като им позволяват да взаимодействат помежду си по реалистичен начин. Включително герои, които често се бият или спорят помежду си. Тази тенденция продължава в поток от други супергерои, въведени от Marvel Comics в началото на 60-те години, включително Спайдермен, Невероятният Хълк,
и X-Men. По това време Ли пише по-голямата част от книгите на Марвел, а Джак Кърби и Стив Дитко са най-важните и влиятелни художници. Този по-реалистичен подход към характеристиките изгражда репутацията на Марвел и започва да привлича читатели от университетска възраст. Историите също започват да се занимават за социални проблеми, като замърсяване, расови отношения и злоупотреба с наркотици. Историята на Спайдермен от 1971 година, занимаваща се с злоупотреба с наркотици, трябва да бъде публикувана без одобрението на Comic Code Authority, саморегулиращия се орган, който контролира комичното съдържание от 1954 година. Въпреки факта, че той описва употребата на наркотици като нещо в отрицателна светлина. Това кара Comic Code Authority да преразгледа своята политика по тези въпроси. В края на 60-те и началото на 70-те години в Марвел се появява ново поколение творчески таланти. През 1967 година Джим Старанко започва да пише и рисува истории с участието на тайния агент Ник Фюри в антологичната книга «Странни приказки». Старанко е повлиян в работата си от филмите за Джеймс Бонд и движенията за психоделика на Опарт, а получените истории сливат новаторските визуализации с също толкова иновативни техники за разказване на истории. Писателят Крис Клермонт и художникът Джон Бърн започват дългогодишно сътрудничество по повод на X-Men през 1975 година. Двойката съживява поредицата с герои като Wolverine и сложни сюжетни дъги, които скоро превръщат X-Men в франчайз в един от най-продаваните продукти на Marvel. През 1985 година Марк Груенвалд стартира аплодираното от критиката 10-годишна поредица като писател на Капитан Америка. През същата година той започва мини-сериала Сквадрон Върховните, а Disconstruction и неговите супергерои, които предшестват Алър Мур, представляват един забележителен графичен роман, публикуван от DC Comics. 80-те години също така са споделени от влиянието, което упражнява Франк Милър, който прави новите комикси далеч по-тъмни и груби, съживявайки продажбите и превръщайки ги в едни от най-продаваните от Марвел. През 1988 година Тод Макферлейн започва популярен сериал като художник на The Amazing Spider-Man. 4 години по-късно Макферлейн и редица други популярни изпълнители, включително Джим Ли, Ерик Ларсен и Роб Лифелд, напускат Марвел, за да създадат конкурентната компания Image Comics, компания, която позволява на създателите да запазят авторските права върху своите герои. През 90-те и началото на 2000-та година новата вълна от писатели, в това число Брайан Майкъл Бендис, автора на The Avengers, Джонатан Хикман на Фантастичната четворка и Ед Брубакър на Капитан Америка, стават добре известни със своите зрели и някога, може би разглеждани като противоречиви, възгледи на героите на Марвел. През 2010 година се появява нова вълна от таланти, като писателят Марк Фракция и художникът Дейвид Арджа се превръщат в визуално символна история за Марвел, наречена Хулки. Дългогодишният писател на Спайдермен Дон Слот се обединява с художника Майк Алред за смел подход към класическия характер в Сребърния сърфис и писателят Уилоу Уилсън и художникът Адриан Алфона придобиват нови позиции с критиката си на Марвел. През 21 век печалбите на Марвел все повече се извличат от играчки, видеоигри и други стоки с участието на техните най-популярни герои и от производството на поредица от търговски успешни фирми. Тези филми се различават от предишните усилия за превод на комикси на големия екран по това,
ще са поставени в един общ свят. Този амбициозен план генерира огромни дивиденти с фирма от мастителите през 2012 година, в който участва жредният човек Тори Капитан Америка. Трима герои постигнали индивидуални успехи и спечелили над 1,5 милиарда долара по целия свят. Marvel Cinematic Universe, както става известно, прераства в един от най-доходоносните франшизи в историята на филма. Успехът му поражда вълна от телевизионни програми, започвайки с Агенти на щит на ABC, продължавайки с Daredevil, Джесика Джонс и Люк Кейдж. Поредица критични похвали се появяват и в Netflix. През 2015 година споразумение между Disney и Sony вкарва Spider-Man, който преди това се появява само във филми, продуцирани от Sony, в споделената вселена. Впоследствие персонажът ще бъде достъпен за използване и от двете студия. Marvel Studios, филмото и телевизионното подразделение на компанията продължават да поставят рекорди със своите водещи The Avengers, но също така пълнят театрите за сравнително неизвестните герои на Спасители на галактиката, Guardians of the Galaxy, с Ant-Man през 2015 година, Доктор Стрендж през 2016. До 2016 година над дозина филми бяха пуснати под знамето на Marvel Cinematic Universe, а кумулативните приходи на франчайза в глобален мащаб са над 10 милиарда долара. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дениците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!